Здравейте, аз съм Краси и това е моят канал. Първо искам да се извиня за това, че станах така супер нередовен в качванията на видеата. Просто някак си имам чувство, че лятото и жегата изобщо не ми действат трудоспособно, мога да кажа, и продуктивно, защото нямам почти никакво желание да снимам и това е супер тъпо, защото нямам почти никакво желание да чета. Месец юли се оказа един от месеците, в които пак имам супер любими заглавия, които излезнаха и супер много мутая тяхното четене и тяхното заснемане след това. Но днеска е един прекрасен ден, супер слънчев, в който реших, че ще направя няколко видеа ще снимам, за да мога да се завърна отново и да ви поразкажа малко за книги, които съм прочел наскоро или не чак толкова, защото мисля, че книгите, които ще снимам днес, ще бъдат 5, но нито една от тях не е прочетена този месец. Искам да направя своето така официално завръщане в ревютата с едни две книжки, които в България се издават от издателство Orange Books и аз супер много благодаря на Деси и Сав за това, че ми предоставиха тези две книжки, за да им се насладя и за да ви поговоря малко, защото те са невероятни. А те са първите две книги от една поредичка, която е така леко енциклопедична и са именно велики съвременни писатели и велики художници-модернисти. Книжките, както вече казах, са леко енциклопедични и са страхотно направени. Започвам с великите съвременни писатели, мога да ви я покажа, ето. И аз честно казано, не съм много запознат с творчеството на почти нито един от тях, но пък за сметка на това съм чувал някои от имената. Много ми се иска да прочета поне по едно нещо на всеки един от авторите, защото ми станаха така много интересни като личности от това, което прочетох в книжката. Мога да кажа, че по-разпознаваемите за мен имена в тази книга бяха Майя Анджело, Вирджиния Вулф, Франц Кафка, Маргарет Атуд, която не знам защо не присъства на самата корица, защото корицата е направена с едни много готини илюстрации на всеки един от авторите и като или в самото им лице, или в фона около тях е сложено нещо, което е много така типично за тяхното творчество. Айде сега ще ви намеря няколко. Преди да намеря няколко, започвам с това, че имаме съдържание, но това съдържание може да ви се стори малко странно, защото авторите са подредени по фамилно име, както всъщност е прието да се разглеждат имената в англоговорящите страни, защото там първо си пишеш фамилията, след това се слага собственото име, което ми е супер странно. А какво ги правиш сега? Не може всички хора да са нормални като българите. Започваме с Майя Анджело, ето я, и не знам дали знаете, но най-популярната творба, мисля, че е стихосбирка на Майя Анджело е I Know Why the Caged Bird Sing. Тази творба е излезнала 1969-та и честно казано много искам да прочета, защото ми звучи много интересно. Ето тук може да видите как зад нея фона е с едни птичета, които са в клетки. След това искам да ви покажа жената, чиято творба съм чел, а именно Маргарет Атуд, която е изобразена много готино и както може да видите тия неща около нея не ви ли напомнят на едни женички с бели капели и червени пелерини. Тъй като започнах с Майя Анджело, мисля на нея да се спра и да обърнем внимание на това, че ето имаме на страницата, която е с текст, имаме нейното име, годината в която е родена и годината в която е починала, информация за нея и тук имаме за творчеството ѝ. Също така
нещо, което примерно го няма в оригиналните издания. Мисля, че това знаете ли, че или по-скоро прочети, не мога да се сета. Знам, че едната част от тези две поленца долу, които са, липсва в оригиналните издания и тя е добавена от Сафи Деси, които са преценили, че ще бъде много интересно за българските читатели тази информация. След това продължаваме с една снимка на младата Майя, която изглежда брутално яко. Имаме най-известната и творба и така информация. Книжката изобщо не е затормозяваща, честно казано е супер интересна. На мен ми беше много интересно да прочита нещата за хората, които ми бяха познати като имена. И още по-интересно ми беше да прочита нещата за хората, с които тепърва се запознавах. Продължавам с втората книжка, тя е именно Великите художници модернисти. Естествено, аз имах огромното желание да я прочита, защото, както знаете, аз супер много се интересувам от изкуство, или може би не знаете, ето вече разбирате, занимавам се с рисуване, искам един ден това да ми бъде и професията и мога да кажа, че никога не е късно човек да си смени прозвището и да, хубаво е, като сме малко по-малки, родителите ни така леко да ни подбутнат в правилната насока, ама ако не ни подбутнат, мое и сами се сетиме като пораснеме. Да, след това леко лирическо отклонение. Мога да ви кажа, че имаше 2-3 имена, които аз познавах. А именно това са Салвадор Дали, Фрида Кало, Анди Уорхол. Съдържанието и на тази е направено по абсолютно същия начин. И имаме лек предговор и след това започваме с самите творци. Като първи е Йозеф Алберс, много са ми трудни някакви имена. И по същия начин, ето тук отдолу под името му имаме информация за годините, в които е живял и творил. Също така имаме и каква националност е бил. И тук отдолу отново имаме две поленца. Едното е знаете ли че, а другото е творби на автора, които могат да се видят. Всяка една илюстрация на самия автор, художник и на самия творец е направена, като в себе си включва така огромна част от неговото творчество и това с което е познат. Ето тук примерно, това е моята любимка Фрида Кало. И може да се види, че нали, тя е изобразена много яко. И мога да кажа, че Фрида Кало я познавам като име и като това, че е жена, която е живяла и има филм за нея, в който Салма Хайек играе главната роля и не знаех почти нищо друго. Но самата история на Фрида е супер интересна и честно казано, след като прочетох малката информация, по-скоро малкото информация, която има в нашата книжка за нея и видях така част от нейните портрети, ми стана супер интересно и естествено отворих Google да се поразтърся още малко и да видя какво, що се е случило с тази жена. И може би това е всичко, което искам да ви кажа за тия две прекрасни книжки. Съвсем скоро се надявам Orange да издадат и следващата от поредицата. На английски мисля, че имат две още или три, не знам, може и да се бъркам. Но силно се надявам съвсем скоро да имаме трета и на български, която мисля, че ще бъде толкова интересна, колкото са и тези две. И надявам се, че този опит да се възвърна към ревютата беше добър. Като изключим всички странични шумове, които всъщност често казано, ако снимах една, щях да бъдат още повече, защото правят ремонт в блока. Не са ви попречили, на мен не ми попречиха много с концентрацията, малко на моменти, но не много. И да, сега ще видя да разгледам дали ще си намеря някаква локация малко по-навътре далече от шума или няма да успея. А ако не, ще видим пак на същото място след малко в следващото видео.
Но, преди това, ако това видео ви е харесало, може да му дадете едно палче нагоре, ако не ви е харесало, може да му дадете едно надолу. Няма никакво значение. Важното е да се чете. А защо да не прочетем няколко енциклопедии? Те не могат да ни навредят по никакъв начин, освен да ни пообразоват малко повече. Чао и ще се видим в следващото видео! Мога да кажа, че аз Фрида Кало я познавах като име просто и като това, че... Така, някой реши, че е време да почукне и да ми развали тишината, но това изобщо... Ето, спря. Не е точно. Изобщо няма да ни разваля настроението за видеа, той шум, който ме напряга. Спря отново. Тия пак нещо режат. Аз съм чувал за творчеството на Майя Анджело, за Маргаретато, от която не знам къде е тук на картинката. Къде си, Марджи? Имаме Майя Анджело, която честно казано не съм чел нищо нейно, но искам да прочета Why the Cage Bird Don't Sing или нещо е такова беше. I know why the cage bird don't sing. I know why the cage bird sing. Заправим. Броени, защото ми се струват много интересни, пак ще трябва да крещу. Това са бонусите да снимаш на открито. Като изключиме, нали, втория бонус, който е, че парка след 2 години все още изглежда по същия пократителен начин. Не знам защо. Но важното е, че хора минават, гледат ме странно и се тая. Аз не знам докъде сте. А, да. Оф, я пак на ново.